за този разговор. А преди тук да седне Николай Василев, нека чуем какво каза шефът на държавния енергиен регулатор Иван Иванов, след като стане ясно, че цените на природния газ ще поскъпнат шоково. Ние само ще отразим промяната на цената на природния газ. И тъй като това е значително повишение, това естествено ще повлияе на цената на топлинната, а и на високоефективната електрическа енергия. Имам сериозни надежди, че нещата ще се променят до началото на следващия отоплителен сезон. Първо, защото сигурно ще имаме ясен срок, който ще ни бъде даден за предоговаряне на договорните условия с Газпром. И на второ място, защото от 7-8 март насам с около 5 долара твърдо намаля цената на петрола, както намаля и курса на долара. Здравейте, Николай Василев, бивш министър на един куп неща, нали така? Здравейте, добре дошли. Здравейте. Сега, икономически анализ ще ви помоля, макар че вие бяхте политик, така че разбирате от политика, но първо да започнем. Как се случи така, че всички ни обещаваха по време на изборите, че всичко ще намале, ще станем по-богати, ще ни увеличат пенсии и заплати и накрая два дена след изборите шоково поскъпване на газ? Как става това според вас и как ще ни се отрази? Сигурно няма да ви изненадам, че аз няма да взема точно такава позиция. Друга, в това, че гъстът трябва да поскъпне заедно с нея парното, първо няма никаква изненада, второ няма нищо нередно, напротив. Който следи този сектор, знае, че точно за 12 месеца от миналата нова година, примерно до тая нова година, цената на нефта порасна с 60-70%, зависи точно от коя дата го вземем. Което папагалски означава, че горе-долу с толкова трябва да порасне цената на газа за подобен период. Сега, ние свикнахме през годините да правим от цената на тока, гъста и парното политически въпрос, а не икономически въпрос. Това е все едно правителство да отговарят защо март месец навънка е вали дъжд или е слънчево, топло или студено. Това е само икономически въпрос. България е малка държава и не може да влияе на световната цена на нефта, съответно на цената на газа, освен с някакви по-големи преговори, по-дългосрочни. Така че това е правилно. Сега, другия въпрос е, че редовно всички енергийни регулатори с благословията и подкрепата на съответните правителства, особено предизборно, от време на време забравят да вдигат цената на тока или газа колкото трябва. Напрежението се натрупва, да. Загубите в тези дружества се натрупват и сега вие го наричате шоково, аз го наричам закъсняло. И всъщност да ви успокоя или по-скоро да ви разочаровам, много е вероятно, ако цената на нефта скочи с още десетки проценти следващите 12 месеца, което е лично моето очакване, без да има, разбира се, сигурност в това. До година пак ще има, вие ще го наречете шоково, според мен нормално увеличение на газа и на парното. Добре, но колко да е нормално, когато ще поскъпне цената на парното, което и без това е скъпо? Ние сме най-енергийно бедната страна, знаете го, като икономист. Това така, да. Отделяме най... Ами колко още, ако с 30, с 60% е цената на парното? С колко цената на нефта? С толкова ще... Не, това е социална революция, разбирате ли? Ако с 60% общо ти се дигне цената на парното, ако цената на тока, ако цената на топлата вода, ако цената на продуктите, хлебарите казаха, вдигаме цената на хляба, ние работим. Вижте, на газ. Бих искал да ви успокоя. Разбирам, че за медиите това всъщност за вас е много добре да има това, което наричате шоково увеличение, за да имате големи новини да кажете. Никакви новини, но това е тревога, която изразявам. В България и в Европа инфлация няма горе-долу 7-8 години. Тоест, ако видите за 7-8 години, има ли изобщо някаква инфлация, какво е станало с цената на хляба, ще видите, че нищо не е станало. Всъщност, дори според мен, днес цената на пшеницата е по-ниска, отколкото беше преди 10 години. Тоест, на повечето стоки цените са паднали, не са се качили и това е голям проблем за самите производители, а в същото време доходите в България продължават да нарастват всяка година. И знаете, всеки път, като се виждаме с вашите предавания, заплатата от предния път е скочила с над 100 лева, според мен. В момента средната заплата в България вече 1000 и няколко десетки лева. До година, ако ме поканите, ще бъде сигурно 1150 лева. А парното, за съжаление, следва цената на нефта. Следва цена. Според вас това няма да се отрази на хората. Те няма да излязат на бунтове, няма да се разтревожат, няма да им се разбие семейния портфел, няма да се превърнем в още по-енергийно бедни. По-скоро, вместо да се оплакваме, би трябвало да направим други неща като държава или като индивиди.
Въпросът е хората да са по-производителни, по-образовани, да произвеждат повече, да получават по-високи доходи. Сигурен съм, че на западноевропейците не има много голяма новина колко е цената на тока този месец, защото сметката им е малка спрямо огромната спрямо това, заплата. Което получават, затова по-добре е в България да се говори повече за инвестиции, за работни места, за растеж. Добре, това е според вас. Така, обаче, искам да ви върна сега и към политическата тема. Вие бяхте министър в една тройна коалиция. Сега се лансира една идея за тройна коалиция между ГЕРБ, БСП и патриотите. На Валери Симеонов е идеята. Според вас, превърна ли се думата тройна коалиция в нещо, което е неприемливо, както казаха анализаторите преди мъничко в обществото? На мен ми беше много интересен разговор, който ви проведох с вашите гости. Не от днес, а от 2001 година съм противник на широките коалиции. Тук няма нищо магическо в числото 3. Тоест, тя дали е четворна като началото на предния кабинет на Борисов или е тройна като тази на Станишев. Не това е въпроса. По-скоро, според мен, е непродуктивно най-голямата победила сила и най-голямата опозиционна сила да се обединят и да направят общо правителство. И то е непрактично по много причини. Една от тях е, че те като програми или като намерения по-скоро са доста несъвместими. Ще ви дам няколко примера. БСП казва, искаме да вдигаме данъците. ГЕРБ казва, няма да вдигаме данъците. БСП иска да харчи, да прави държавен фонд индустрия, да национализира при вече приватизирани предприятия. ГЕРБ, слава Богу, е против. БСП е против всякакви концесии. Например, на летище София, което е много тъжно според мен, ако се спре концесията на летище София. Днеска министър е заявил категоричен съм. Тази работа няма. Много соц, да ви кажа. Тогава ще го попитаме следващия път, защо е толкова лошо летище София, щом иска да е държавно. Значи той първо две неща. Първо, такива хора вярват в комунистическа икономика, искат държавни да бъдат летищата, вероятно супермаркетите, индустриалните предприятия и телевизиите, между другото, по комунистическо време са били държавни. Така че хората, които вярват в този тип икономика, не искат да концесионират летище София. Но ГЕРБ не е казал, че не иска да концесионират. Казаха, че и застрашава националната сигурност. Това е отделна тема вече. Кой ще е концесионерът, турска фирма? Вие помните тези намеци, нали? Значи, но според мен не е това темата. Има хора, които по принцип са против концесията на летище. Тоест, говорейки за широка коалиция, според мен не е правилно, невъзможно е. И се надявам да няма широка коалиция, защото тя не води обикновено държавата напред, създава някакво такова привидно спокойствие, по-скоро нищо не правене за доста време, където големите партии се дебнат една друга и гледат как зад кулисно да се така да си ударят по един нож в гърба, за да си вдигнат рейтинга за сметка на партньора. И тук ще ви цитирам думите на отдавнашния премиер Иван Костов в 2005 година, като се създаде тройната коалиция. Той в парламента каза нещо, което след това се случи, всичко са го забравили, разбира се, че когато едно правителство има прекалено голяма подкрепа в парламента, то има прекалено голяма опозиция извън парламента и всъщност тази коалиция роди ГЕРБ, която след това знаете, че спечели повечето избори, всички избори. Така че ако сега тези партии направят подобна коалиция, все ще се намери някой друг, който за тяхна сметка ще стане много голям. Много любопитен анализ направихте. А според вас има ли шанс ГЕРБ да състави кабинет устойчив в този парламент с оглед на резултата? Според мен да. С кого? Значи, ще ви кажа. Според мен няма нищо изненадващо на тези избори. Да ви кажа, аз очаквах точно такива резултати. И доста ми харесва през последните дни какви анализи правят всички социолози, политолози и други анализатори. Те са доста обективни. А то е, че БСП имаше голям шанс да спечели. Да ви кажа, до преди 15 дена така аз очаквах, че БСП може и да спечели тези избори, да направи правителство. Обаче нещата, които направи БСП, сама всъщност накара да загуби изборите. Просто... Мислите ли? Да. Кое, например? Две неща, кажете. Вижте, аз какво запомних тая кампания. Може би вие повече си спомните. Ами първо БСП ще вдига данъците, ще национализира приватизирани предприятия. На тях демокрацията много им е отнела. Да ви кажа, ето това горе-долу е достатъчно. Тоест БСП гледа някъде другаде, но със сигурност не към Европа и не към модерния свят, а гледа в някаква друга посока. И много нормални хора в държавата казаха, на нас това не ни трябва. И това е една от причините, защо малките десни партии са извън парламента, може и завинаги някой от тях, защото повечето хора си казаха, нали, който гласува за ГЕРБ, начина да няма социалистическо правителство е първия да победи ГЕРБ. Да победи БСП. Гласуват за ГЕРБ. Хората отидаха при ГЕРБ. А много хора до някъде справедливо критикуват, че ГЕРБ не е достатъчно реформаторска, нали аз съм един от тях, не е достатъчно модерна, може би не е много дясна, но да ви кажа, вижте през последно време, ГЕРБ е ориентирана повече към западната цивилизация, не вдига данъците, постигна бюджетен излишък за миналата година, което аз веднъж казах в едно студио, че е златен олимпийски медал за финансовия министър Горанов, дано да го направи в бъдеще.
и няма нищо да национализира и е за концесиите, например, на летищата. Тоест, за мен това са десни послания. Тоест, като няма други десни партии, ГЕРБ ще е тази партия. Ще бъде ли устойчиво следващото правителство, ако той, да речем, с патриотите? Да ви кажа, Борисов е голям майстор, и аз това съм ви го казвал и преди година във вашето студио. Той досега е успявал да направи всякакви видове подкрепа, коалиция и, или без коалиция и да се... И вече трети път е премиер. Вижте какъв е шампион, да. Сега, дали ще направи коалиция с патриотите и с Марешки или само с някой от тях, или ще направи правителство на малцинството, подкрепено от всички извън БСП, във всички тези варианти аз виждам правителство на ГЕРБ. А широка коалиция смятам, че те няма да направят и не бих ги посъветвал. Защо? С БСП. Защото, да ви кажа, тюрлиговеч, нали, това е дървено желязо. По кой въпрос ще се разберат? Ще се разберат, да, по въпроса за данъците ли, за бюджета ли, за приватизацията ли? Добре, за... а устойчив ли би бил един кабинет на малцинството или кабинет, да речем, между официална коалиция с патриотите? Това са технически въпроси. Най-добре, как ми звучи? Най-добре е да има коалиция, но ако има причини да няма коалиция, а просто подкрепят правителство на ГЕРБ, и това е възможно. Но за мен... Тези... Няма ли да прави прекалено много компромиси, обаче зад кулисни Борисов, ако е кабинете на малцинството, за да го подкрепи ДПС за едно, за да го подкрепи патриотите с за нещо друго да направи, няма ли да роди прекалено много компромиси и съмнения за зад кулисни? Сега с вас, ако ги питаме за какво изобщо им трябваха предсрочни избори и какво постигнахме... Това е друга тема. То горе питахме, долу... питахме. Същата работа, нали? Каквото беше миналото правителство. От Трънта не го казваше баба ми, да. Точно. Но ще гледаме напред. Добре, еми много благодаря за този разговор. Ще продължаваме да анализираме, защото ще има какво, просто такива са времената. Благодаря ви още веднъж. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. До утре.